Здравейте! Добре дошли в нашия влог. Пиеме колд брю лате, или както го нарича Неда, лате брюле. Не съм го нарекла така. Твоето подсъдено. И гофретите, плана за басейни, за басейна, за бара, щастливеца. Мене никой ще остане още човек. Значи това, за което правим това клипче, защото си търсим спонсори, за да посетим всички тези места. Да, моля. Само карта, че знаеш. Ау! Добре, ще ви дадем банковата сметка на Марина. Ами от скромната сума от 50, значи минимум е 50 лева. до безкрай. И ти после напием като пине. И да пиеме с панорамна гледка към Търново, много е важно. И да си купим едни герданчета, които струват 100 лева, така че... Сега на здраве! Ето ги нашите спонсори номер 1. Бъдете като... Изглеждам за влог. Тези паричките. Да! Имаме купен търновски дом само за нас. Това се изгуби това. Говорим за това колко е важно Човек да има спонсори. Колко е лошо да се наплюскате преди да имате състезание. Марина. И се чувстваш като плондия след това. Не само стомаха, но и душите ни са пълни в момента, така че... Не правете нашата грешка, а напротив... Марина. Да. Епизод 2. Как се чувстваме, Марина? Скибри тойлет. Скибри тойлет. А бил момчета. Много яко. Той е мъртв от бута. Скриви шапката. Боли ме кръста. Сега ще ни правят масажчета. Сега ще ни правят масажчета точно. Пия Red Bull, хора. Здравейте, хора! Състезанието свърши. С Марина сме в момента на една полянка и си лежим и си почиваме, да. И звъняхме на Вико, ама той не вдига. Да, Вико не вдига. Сигурно си говори с някой в момента, но трябва да си поговори с нас, за да го питаме докъде, как е, го питаме докъде и за да знаем дали да се прибираме към...